знам. Никак. Чао, чао, Орче. Тогава няма хоса да кемпалец. Дано да остане тъмно да умрете. Дърви, умътни се, брат, молим ти се. Играли са Орче? Айде, лорчето не изостай. Те убиха. Пукнах, да. Айде, Сега ще нека отмъстя за Орчето. Чао, чао, Орче. Аз се Чао, чао, намерих, Орче. обаче, нямам проблем. Къде? Чао, чао, лорче. Оставих я на това, на дрила, отидох да си цъкна копчето. Тя плевна, мислих, че е мъртва, върнах се. Тя е по защо ме тагва. Върнах се и тя беше мъртва. Знаех, че не знам, защото там беше преди две. Убиецът е Джин. Не. Знаеш какво? Чакай, опитай пак, Криза. Знаеш, аз ще какво е. Да, ми пак. каза. Не, опитай пак, искам ти да видя какво ще направиш. Не искам повече да казвам. Опитай пак, ти не го позна. Не, В смисъл ти знаеш, защото са червени или? да. Доминатор в къв... Знам, защото мога да клирна трил. Доминатор в къв цвят ти името е? Думър. Само ти си толкова тъп да сванеш на това съма да ейп кода и някакви такива глупости. Само ти. Не бе, Повтарям, само ти. чуха се тасковете на Думър, така че не е той. А ти как ме пишеш за Доминатор? Значи, мога да кажа, че мога да клирна от този род Думър трил. Към тебе, кой ще направи ракета? Аз да Дарк, Крозов и Кафяв я направих. Трил на мая фейкна, обичайното. Добре, за 100 кил остава... Не, Кръмсъна е фейк. Остава два човека. Да Дарк, кой мислиш, че е импостора? Аз още мисля за предната игра, как загубихме. Добре, значи Ти се съм аз от светлините и мене ме я. Мокни бе, оранжев, мокни. Не съм оранжев, пич. Мокни бе, миналата игра беше оранжев. Лягай долу бе. Мишок, кой мислиш, че е импостора? Мишок, кой мислиш, че е импостора? Аз знам кой е импостора, спокойно ми не чука за времето. Няма се на представа. Кой направихме кораб? Аз да Дарк, Крозов и Кафяв. Да, Дарк, мокни, спокойно. Мога да кажа, че импостора е Мишока. Ако искате да ми вярвайте. Защо? Искам да питам нещо. Да, аз Защото ми оставахте двамата за кила и като ми кажеш, не знам, нямам никаква идея кой е импостора и тогава знам, че си ти просто. Някой има Аз към електрика. Брат, това е много рандом, ама добре. Добре, тихо. Кой има Не, Мишок, аз те бейтнах на кейс, ти фейк на кейс поради някаква причина. Брат, аре тихо, Ти не го прави. кой имат медбейскан? Кой имат медбейскан? Не, мохтете, може да се мохтете, за какво се отрах работа на тази игра, като вече сме на един импостър. Може релакс просто. Релакс. Искам просто да питам кой имат медбейскан. Между другото, Мишок, това е от поведение, това не е от това, което се направи. Ние може да го спидръннем сега. Два бутона и сме готови. 50-50. Не бе, това беше тия, които стават за толкова кил. И той просто се издаде.
Те. Да ви кажа ли кой е другия импостър? Да. Азис Beats. Не. Crimson. Не. Ако Лилавия. в Евия и Кримзън, мога да ви кажа, че Лилавия. са много бавни и двамата. Лилавия. Защо? Оля? Бе? Ами, обяснявам. Бях на админа, Лилавия дойде. Аз се качих, отвори се спесимен надолу. Аз се качих горе до White House. След това се върнах на админа. В спесимен нямаше никой. Имаше двама Ама ли горе в в... Вайтъл, защото пропусна да кажеш дали си видял нещо в Вайтъл. На White House нямаше нищо. Видях, че горе има двама в лаба и няма никой в спесимен. Върнах се пак на White House и видях, че си не е умрял. Добре. И това какво И е в- за мен? Да, Ами, я се Защото ти влезе в долен decontamination, в спесимен Не нямаше съм никой. влизал. Не съм влизал в долен А къде е деконтаминация. кюла? Кила е горе точно на вента на лаба. И Джина е вентнал от админа и го е убил. Остави хората да ги Така, оправят. Не съм Джина виноват. е влязал в долен decontamination, дигнал се е пушака, до делайто и ти бяха спрени, след това е излязал, вентнал е и го е заклал. Вариант е, Добре. да. Това не е вярно, защото когато изгаснаха лампите, аз директно тръгнах наляво и започнах да правя тасковете в Weapons. Да, ама няма смисъл да го правиш, затова аз вълтам Джин. Хубаво, Ако- без това играта свърша. В смисъл, не направих така. София Не е направих розова така. много изтролика и сега в момента имам 3 съса и ви искате да волтнем някой, ама няма проблем. Моят човек, в смисъл няма смисъл просто. Аз мисля, че Тасковете почти готови. Аз Ама аз съм сигурен, че е импостъра той. готови, просто няма смисъл. Не направих така. Излязох отвънка, вентнах. Къде отвънка вентнал е? Спесмен. Чак, който е вляво от тази Само подмена. парил вратите на спесмен. Ти нож, ама убиеш там, брат. Щеш да е добре, този труп никой нямаше го намерят. Който